Здравейте! Това е моята история за приключението ми до всеки национален парк в Съединените американски щати. Намирам се в сърцето на Полинезия, Паго-Паго, на остров Тутуила в американска Самоа. Само след броени минути ще посетя последния си национален парк. Хората тук са невероятни и имат уникални традиции и култура. Приеха ме радушно. Дори ме нарекоха свой доведен син, свой брат, свой приятел. Показаха ми как да приготвям вечеря по традиционен самоански начин. Дори ми повериха да храня кокошките. Това приключение бе различно по рода си, вълнуващо и изпълнено с положителни емоции. Най-добрият начин да прекараме Деня на благодарността. Ала, като всяко прекрасно приключение, беше изпълнено с много трудности и препятствия. Там, на края на света. Но преди това, нека да ви върна към началото. Преди 9 години, живеейки във Флорида, посетих националния парк Everglades. Едно от най-големите мочурища на Земята. Виждайки алигатори и крокодили в естествения им хабитат, загатваше множество въпроси у мен. Продължих да търся и да преоткривам. Продължих да се очудвам от красотата на природата. Търсих нови места, които да посетя, което ме доведе в Колорадо. То отключи вратицата на моето любопитство. Бях жаден за приключения. Първо, те бяха географски. Търсих най-високите, най-дълбоките, най-студените, най-топлите. Ала после започнах да се вглеждам навътре, в себе си. Когато видях големия каньон от хеликоптер, това разчупи оковите на моето съмнение и ме накара да повярвам, че мога да стигна и на край света, стига да следвам сърцето си и любовта си към природата. Недълго след това се озовах на големия остров Хавай. Тук видях вулкан за първи път. И не просто един, а множество в лавовите полета на националния парк Вулкано. Видях най-южната островна точка на страната и тъй като вече знаех кой е най-добрият начин за опознаване на такъв тип ландшафти, се качих на хеликоптер, който се оказа без врати. Тук прелетяхме над мястото, където гореща лава се влива директно в океана, при реакцията на което се образува този дъст дим. А тук се вижда новообразувалата се земя в зелено. Той изпепелява всичко по пътя си. А ние се бяхме отправили към сърцето на най-активния вулкан на планета – Килауея. Националните паркове на Съединените щати са на различно ниво от всички други страни.
В днешно време има 63 национални парка под егидата на тая организация, която е създадена. Тя е работодател на над 20 000 души. Има 20 000 рейнджери, които ежедневно се грижат за екопътеките, за пътищата, за сигурността на посетителите. Има научни работници, има изследователи, има лаборатории в различните паркове за различни неща и развиват науката. Не е просто туристически аспект, в който печелят пари. Всъщност е крачка напред за науката, за опазването на околната среда и така нататък. Беше време за изпълнението на още една смела географска мечта. Отидох в Аляска, където видях множество ледници, крайбрежни и високопланински. Успях да ги опозная по всички възможни начини. Летях над тях, плавах до тях, гребах до тях и успях да ги разбера по много по-добър начин. Най-добрият начин, практическия, око да види, ръка да пипне. Когато стигнахме до най-високия връх на континента, връх Денали или Макинли, невероятен късмет, тъй като времето доста често не позволява, а ние дори кацнахме в близост до него. А аз даже нямах представа как самолетите кацат върху ледниците. Мислех си, че ще потъна. Не дълго след това се озовахме в най-дълбоката пещера на Земята – Мамутовата, в Кентаки. След това пътувахме на юг и преминахме през няколко различни парка. Като тази арка, например, поена по повод разширяването на страната с поръчката Луизиана. След няколко дни достигнахме до дивия запад. Сърцето на Тексас, който има два национални парка. Те са средно високи планини с пустинен климат, които са зорко вардени от емиграционните власти, и като са в неприкосновена близост до южната граница. Мраморната пустиня е един от най-ново прибавените паркове в системата. Изкарахме един страхотен слънчев ден в тази пустиня и намерихме нови начини да се забавляваме. Когато се натъкнахме на нещо невероятно. Естественият вход на пещерата ни прекара километър под земята. Ето тук, в този спелеоложки рай. Бил съм в над 15 пещери, но по-красива от тази не бях виждал. По-изваяна от тази не бях виждал. Над 2 километра пътека, осветена от всички посоки, с невероятен асансьор, отвеждайки те на повърхността. Това беше запомнящо си. Момент, който никога няма да ме напусне. Мотивацията ми да преоткривам необятното ме подтиква да търся тези невероятни кътчета в природата. И всеки път да позволявам на сърцето ми да ме води. Само напред, с любов. Така се озовах и в долината на смъртта. Този парк преобърна представите ми за пустиня. Аз си мислех, че в пустинята няма живот. А тук той е в изобилие. Загубвах се много пъти. Някой път в началото, в средата, дори в края на приключението. Само за да се намеря отново и отново. Но не просто себе си, а любовта си към природата. Това също открих. Мисля, че имаме нужда да се влюбим в живота, а не просто да съществуваме или да оцеляваме. Влюбих се и в най-високия водопад на континента. Бях се впуснал в едно епично двумесечно пътуване
по западния бряг на континента, в който посетих всички големи градове и всички национални паркове по пътя си. Там се научих да оцелявам във всякакви условия. Също и се научих да се грижа за себе си, живеейки в малък бус. Научих се да си проправям пътека в снега до най-дълбокото езеро в страната. Също така се научих да слагам и да карам с вериги. Тогава, когато бях сам, тогава получавах най-ценните уроци. Когато нямаше кой да ми помогне. Някога свършваше времето, а друг път парите. Така че се налагаше да се връщам и да работя. Ала наградите за тежката работа бяха невероятни. И ако ви е станало студено от зимата на западния бряг, нека започнем едно пътешествие от най-южните части на източния, където търсихме морските крави. Източните паркове не са толкова впечатляващи, колкото тези на запад. Ала и тук може да видим пълния спектър от чудото на живота, от началото до неговия край. Планинските системи на Апалачите също имат своите изключителни места. Много от тях успях да видя в отделни пътешествия, тъй като те бяха по-близо до мястото, на което живеех, и успявах да ги посещавам през уикенда. Успявах да видя още по-ясно причините за тази своя любов към природата. Може би защото ми напомняха много на нашите, но тук рефлектирах върху вече научена и успях да позволя на себе си да науча нови умения, да ги обособя и използвам в средата, в която бях. Хората в тази част на щатите са изключително приятни, дружелюбни и вежливи. Също така силно вярват в Бог, може би и в себе си, а може би и в хората. Може би заради това се чувствах толкова добре, точно тук. Тогава беше момента, в който се прибрах в България за пръв път от 8 години. Изключително важен момент, който ме зареди със силна енергия. Много често тук чувствах, че нямам право на грешка. Чувствах, че съм в чужда страна, нелегален, на другия край на света. Трябваше да работя здраво до лимита на своите възможности. А когато се справях отлично, тогава идваха наградите. Тези пътешествия, които ми позволиха да търся силите в себе си и да се доказвам. Да се доказвам пред хората, които ме обичат, пред тези, които им пука за мен, пред себе си и, разбира се, пред Бог. Често пред своите приятели или неприятели. Някои продължиха да се развиват, други не чак толкова. Но в крайна сметка животът продължава. И ние трябва да продължим. Good morning from South Dakota. For me, I've been having a blast. I can't wait to go and explore and see the rest of the parks on that trip. Hopefully they reopen Yellowstone, which just got flooded and big portions of the road are destroyed. It's currently closed. Тези части от страната могат да бъдат видяни само през лятото, тъй като през зимата тук има 3 метров сняг. Пътищата са непроходими, а условията са изключително тежки, което
обяснява защо изключително малка част от хората живеят тук, в тези най-северни части от страната. All sorts of colors that they had never seen. So here at Wind Cave, like I said, this place is special. Well, the second part that makes this place special is the boxwood. Ала нещото, което почувствах тук, беше изключителният дух на тази земя. Дух, който може да видиш ето тук, в този паметник, символ на страната. И точно срещу него Mahan Horus. It means what? It means man who dwells in the holy place. аз намерих един събеседник, музикант от местните. So awesome. Thank you. Посвирих му на акордеона, а той на своя кавал, разказвайки ми истории за тежките времена, които неговите съплеменици са преживяли в последните няколко стотни години. Ала въпреки това са намерили начин да оцелеят и да продължат да вървят напред, въпреки трудностите. And this is the first time I got so mesmerized in a long time. Really magical place. Духът на тази земя е сякаш непокътнат, непримирим, величествен. Изпълваме с мисли за смисъла на живота, на нашето съществуване, преминавайки през смирение и поемане на отговорност към осъзнаване и извисяване над ежедневните проблеми и нисшите ни страсти. Мисля си, каква е най-успешната стратегия за живота, за отношението ни с хората. And next, Yellowstone is reopening on Wednesday, so we're gonna see that too. Good morning. Good morning, how are you? Oh, great. Would you like a map and newspaper? Yes, please. Hunter, are you seeing this? Yep, are you seeing that? Не са много думите, с които мога да изразя емоциите, които преминават през мен в този парк. Но сега разбирам защо това е първият национален парк в света и защо всички тези хора са се събрали тук. Най-голямата концентрация на гейзери на Земята. А също така и на бизони в най-големия супервулкан на Земята. Отправяме се към южните части на Колорадо, където се намира и едно светилище. Светилище на коренното население, такова, което в днешно време е изоставено и не е толкова впечатляващо, имайки предвид европейските или другите древни култури на Земята. Ала тук има дух. Като този тук, в каменената гора. Кристализираните дървета, които някога били тропическа джунгла. А сега само на няколко километра от най-голямото племе.
племето Навахо, което наброява над 200 000 души. И в следващия момент се озоваваме на Пауау, един събор на местните племена. Въпреки че те закъсняха 4 часа за собствения си празник. Карайки на юг до границата, попадаме в този парк. Един от любимите ми. Едноименния сагуаро с най-големите кактуси на земята и цялото прилежащо биоразнообразие. Истински приказна страна, в която е трудно да се скриеш, дори и да искаш. Ала защо да се крием? Ние сме географи. Обичаме да пътуваме. Обичаме да се забавляваме. Ние винаги намираме начин да се забавляваме, където и да сме. Надявам се, че и вие успявате да го правите. Защото е важно. Защото това е пътят към светлината. С доброта. Път към по-доброто. Това е краят на първата част от филма. Ако искате да гледате втората, абонирайте се за канала ми. И ще се видим след един месец. Благодаря ви за внимание.